Не ми го носи тук въобще. Чули ма? Бягай, не ми го носи. Си получиш наградата пак, така или иначе. Чули? Айде, отивай там. Не дей да ми го носиш, ти казвам. Чули? Отивай там да си бъдеш. Айде, марш. Ще кажа аз на тебе. Все ми носи някакви награди. В другия двор го пусни сега. Кълпазан. Изтърва ли го? Ходи сега го търси в другия двор.